Здравейте, приятели! Това, което ще се занимаваме днес, е изработка на горелка за печка на пиролизма горене. Надявам се в края на видеото да успея да ви покажа как точно работи това животно, как гори, как топли. Така, за съжаление, докато чаках да се зареди батерията на GoPro-то, се наложи да изработя така наречената биоза, но в нея няма никаква сложност. Сега ще обърна камерата и ще ви покажа какво представлява самата биоза. Оттам нататък вече ще пусна GoPro-то да снима за останалата част. Така, това е самата биоза. Това представлява самата биоза. Нищо особено. Тръба 35 мм желязна, скосена по 45 градуса, заварена, и в нея са продупчени отвори, през които ще излиза въздуха за принудително подавания въздух. Има няколко особености вече при изработка на самата горелка. Я ще ви ги разкажа в процеса на изработка. Въздуха не се подава само през тези отворчета, има още едно местенце, но нека да започваме. По-нататък пак ще обяснявам кое за какво е. Така, заварихме дюзата за стоманата плоча. Както виждате, целта е да се получи хубав плътен шеф без прекъсвания, поне за колкото може. Ето да видите, че се трени. Изключително важно е да бъде добре заварено, без да се заигравате много-много с ампеража, за да не се пробие тръбата, защото все пак плочата, това е най-обикновена стоманена шина, която е 10 мм дебела. Така че основният ток се държи, основно дъгата при заварка се държи върху плочата и лекичко се надига към тръбата, защото тръбата е относително тъничка. Така, сега докато това нещо изтива, ние ще се занимаваме с тръбата.
Така, общо взето, почти сме готови за събиране на самата горелка в цялостния вид. Както виждате, това вече е поистинало. Добре е заварено. Сега бях забрал отгоре да сложа една папичка. Наложи да я организирам. Сложих се на папичка. И сега предстои ето тази тръба, така наречената горивна камера, да я центрираме ето тук отгоре при гилзите. И след това всичко това трябва да бъде зашито, заварено от всякъде. Така, тук го пуснах малко по-големичко, не знам защо, но ще се наложи да го покриеме. Добре, продължаваме нататък. Общо взето, ей това трябваше да се получи. Тук заради това, че бях поставил много голям отвор, се наложи да го пълня. Не е особено красиво, но пък в край на краищата тук не гоним красота, гоним ефективност. Малко е тежичко, затова едва на едва го побутвам. Самата тръба е добре обшита от всякъде за металната плоча заварена, защото все пак тази тръба ще играе ролята, нали, на горивна камера. Така че трябва да сме застрахувани от всякакъв вид течове. Ето тук отдолу, ако се вижда, не знам дали се вижда, чакай, че е малко тежичка, ако видна. Ето тук отдолу също е хубаво да се завари хубаво. И така, сега остава една единствена хитрина, без която тази горелка няма да работи по абсолютно по начина, по който аз искам. Тази малка хитрина е моя доработчица, а именно от тук ще пуснем една медна тръбичка, която ще дойде горе-долу ето тук. Ще влезне по тъгъл и вътре ще бъде леко закривена, за да може с подаването на въздух от тук, същото време, но по тръбичката също ще подаваме въздух, който ще помага от своя страна за завихряне на потока. Така, продължаваме на таймлапс, само да сме на батериката на GoPro-то, този път съм подготвен. И продължаваме. Надявам се днеска да я видим как ще запали тази горелка. Може да се каже вече, че сме почти към края. Както се вижда, едната тръбичка, която взима въздух от основната въздухоподаваща тръба и отива към горивната камера, за да помага на завихрянето. Ето, може да видите как е ориентирана. Така. Ето го отвора и за другата тръбичка, която пак ще е медна, през която ще подаваме вече самото масълце. Ако съм пропуснал да спомена в самото начало, тази пиролизна горелка ще работи на отработено масло. Горелката е абсолютно бездимна, при правилно регулиране абсолютно никакъв дим и никакви сажди не се образуват. Така, тъй като това са два различни материала, единият е мед, другият е желязо, ще се наложи да използваме този уред, нарича се оксижен, и 30% сребърен припой с обмазка с плюс. По-късно, като направя заварчиците, пак ще ви ги снимам от по-близичко да ги видите, защото не знам на таймлапса как ще се виждат.
Така, приятели, ето я всъщност като цяло на какво прилича горелката. Както казахме, ето е тръбичката, която подвежда от основната тръба за взимане на въздух, подвежда въздух към горивната камера и го завихря, за да може да направи вихровия поток. Така, тази тръбичка, тя е значително по-дълга, както се вижда. Тази тръбичка е за подаване на масълце. В случая говорим за изгоряло масло. Основната тръба, през която се подава въздух, и вече самата горивна камера, съжалявам, че не може да се види, но не разполагам с някакво осветително тяло, с което да ви погледнете вътре. А така, това е така наречената пиролизна горелка. А защо пиролизна? Защото пиролизата е, ще говоря по памет, един процес на термично разлагане на биомаса. Термично, защото се получава под висока температура. Също така и химико-технологичен процес при обработката на най-различни нефтопродукти. В нашия случай това ще бъде отработено автомобилно масло, което под въздействието на топлината, сега между 600 и 800 градуса, напълна точните цифри, и при налягане близко до атмосферното, тежките нефтени суровини се превръщат в ненаситени и ароматни, ако не се лъжа, въглеводороди. Съдържат газообразните вещества, съдържат етилен, пропилен, водород, метан, пропан. Пак казвам, ако бъркам, коригирайте в коментарите. Течните са, ако не се лъжа, бензен, ксилоли най-различни, толен, все такива някакви бензинови проводни. При достигане на тази температура между 600 и 800 градуса в горивната камера започва разлагането и така нареченото пиролизно горене. С подаването на свеж въздух през тези отворчета, които видяхте в самото начало, вече температурата се повишава доста. Процесът е почти бездимен, зависи от регулирането на на подаването на маслото и съответно на подаването на въздуха. В нашия случай аз използвам, ще ви го покажа след малко, един най-обикновен пензум, който съм си купил. И така, предполагам, че сега след малко ще наплющим горелката и ще ви я снимам как работи. Това беше за това видео. Надявам се да съм ви бил полезен. Ако има някакви неясноти или ви интересуват размери или нещо по-специфично по изработката, пишете в коментарите, ще се постарая да отговоря. Дано да ви е харесало. Ако ви е харесало, знаете бутонче лайк, бутонче subscribe, за да не изпуснете следващото видео. И така, благодаря на всички, които гледаха, и всичко хубаво.